Вече сега снимаш. Здравейте! Аз съм Сашко. Днес ще ви покажа моята къща на Майнкрафт. Здравейте, аз съм някакво драпче. Така, това е някаква градинка са. Градинка, тук си държа моите неща за градинарство. Ето вижте, това са моите диаманти. Виждате, къща ми е отсипана с тях, сега ще покажа. Това е малко нескромно жилище, вижте колко диаманти са използвани за това. Това си изисква много труд, тъй като съм на survival, на креатив ще е много лесно. А що не съм си купила на креатив, не знам. Така се отваря външна вратата за гости, а тази се отваря от тази почка, както виждате има снимка на мен. Сега ще покажа как изглежда отвън. Хубаво изглежда. Така, много мразя да се качва. Не знам защо, но е така. Тук ми е масичката с нещо като панерче с кексчета и това е шоколад, не знам какво е. Както виждате, какви неща имам тук. Много обичам да си играя с тази лампичка. Имам айрон кирка, сега ще се даде втория по-готин етаж. Вижте, имам си това. Ходилника си имам 13 златни енчантмент ябълки, които не знам как ми станаха енчантменти. Това са ми светлинките, които не знам защо не съм си съксил. Един от важните синтези, в който ще се прибра айрон кирката. Айрон неща. Това не са айрон неща, не знам как се казват, кристални неща, които са много хубави. Това е нещо като за празни неща, така да си намирам място. Един от важните ми съндъци. Вижте какви хубави неща има тук. Ето това как се казва диамант. Да, диамантни неща. С това може да се приближаваш до нещо. Това са емералдите. Има много отвари. Смесване на отвари, мисля, че беше това да се спомня. С това и тези очи могат да отидат до Ендър портала, де че пия Ендър Дафен. Това ще стане в някой друг епизод. Тук ми е леглото. Така, днес ще ви покажа къщата си, показах аз. Ужас, много месеци слизам. Може би и тук мога да сложа плочи, там мога, но съжаление не искам. Ще ви заведа това на survival. Разбира се, вие ще го гледате, ако го гледате във Facebook страницата и сте приятели, може, разбира се, да ме намерите, като ми пишете, аз редовно ще си гледам блога специално заради вас. Всъщност това, защото не по такова, да не посъбържам. Както виждате, едното ми буче означава, че съм гладен. Левела ми не е висок, защото преди ме уби един скелет, който вече е мъртъв. Скелета ми беше, сега ще покажа къде, най-гадното ми място, дето почти вече не ходя, защото се страхувам от него след слупулката. Странното е, че при моя Майнкрафт аз съм си построил легло, но когато умирам, почвам от там, не е много далеч от къщата ми, може да се вижда. Ето в това басейнче беше скелета, който ме уби, с който аз го убих. Вече е мъртъв. Както видяхте, преди айрон кирката ми е използвана, не помня точно за кое е използвам. Така покрива ми тук е хубав, но на втория ми етаж е ужасен. Не знам защо така. Много ми ужасен. Отвънка може да заприлича на една китайска къщичка заради втория етаж неговия покрив. Може да изляза. Добре, изляза. Така, ето, както виждате, това е нещо като китайска къщичка, може да заприлича. Но много хора ми прилича. Айде, това да ще го използвам с бактерии, нефритът високо. Ето как изглежда като китайска къщичка. Това не се стъмнява, бе. Сега не трябва да светя в легълцето. Ябълка. Те ли да направя златна? Аз пък нямам злато, аз си подскъпите с другите ябълки, които видяхте. Вижте колко съм красив. Чакай, че това не съм аз. Това е предишната ми формула. Сега съм дракон, както ми виждате. Не знам защо. Аз съм била много хубав. Чакай, как да... ти така се движа. Аз така не се движа. Здравейте, както казах, може да ме откриете, разбира се. Това беше първият ми епизод. Айде, чао! Мен.